От началото на мандата си 44-то Народно събрание е приело 72 закона, 181 решения и 2 декларации. Това сочи справка, подготвена от Парламентарния прес-център и дирекция Пленарни заседания, Парламентарен контрол и финални текстове на Народното събрание. От 19 април до 21 декември тази година в Народното събрание са постъпили 164 законопроекта и са предложени 170 проекти за решения. Проведени са общо 92 пленарни заседания, 3 от които извънредни. Използваното време за осъществяване на контролната функция на парламента е 88 часа и 58 минути. Проведени са разисквания по 10 питания на народни представители и 4 изслушвания. Сред приетите от Народното събрание нови закони са Закона за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобито имущество, Закон за държавните помощи, Закон за концесиите, Закон за държавния бюджет на Република България за 2018 година и други. Парламентът е гласувал промени в Гражданския процесуален кодекс, в Данъчно-осигурителния процесуален кодекс, в Наказателния кодекс, в Кодекса на труда и други. От 1 септември до 21 декември са постъпили 434 въпроса и 20 питания. В този период е имало 4 разисквания по питания. Проведени са разисквания за изпълнение на проекти за модернизация и обучение в спешната помощ и цялостна стратегия за развитието на спешната медицинска помощ, за политика за решаване на демографските проблеми на страната, за държавния дълг и за политиката на Министерството на земеделието, храните и горите за създаване на ред в поземлените отношения. Членовете на правителството са отговаряли на 381 въпроса и 15 питания.